Сега се обръщаме към Софийската опера и балет, които откриват новият си сезон с операта на Рихард Вагнер «Персифал». Какво предстои на оперната сцена, ще разберем сега от колегата Борислав Петров, който ще ни срещне с оперните звезди Гергана Русакова и Ангел Христов. Здравей, Боби! Здравей, Константина, добро утро на теб и на всички наши зрители. Следващите минути са време за опера, време са за изкуство. Точно така, предстои новият сезон на Софийската опера. Той се открива на 1 октомври с операта на Вагнер, както ти каза, Парсифал. Сега при мен са оперните звезди Ангел Христов и Гергана Русекова. Изключително ми е приятно, здравейте! Здравейте, добро утро и на нас ни е много приятно да сме ваши гости. На 1 октомври, Вагнер, как се чувствате няколко дни преди премиерата, защото това е премиерен спектакъл тук? Много добре се чувстваме, радваме се, че ще открием сезона с това представление, което имаше доста голям успех в края на миналия сезон. Така че очакваме с нетърпение представлението, каним всички зрители, гости на столицата. Все още има билети, така че не е. Все още има билети, елате, подкрепете ни. Представлението е страхотно. Гергана, кажи малко за това, каква е твоята роля всъщност в операта, в тази пиеса? Моята роля е, героинята ми се казва Кундри. Изключително сложен образ, който аз всъщност за първи път се сблъсквам с такова разнообразие, такива палитри, които трябва да използвам от гласа и емоционалността си. Героинята ми във всяко действие е различен, сякаш различен персонаж. В началото е много истерична, изтерзана, във второ действие е съблазнителка, инструмент в ръцете на лошия магиосник Клингзор, за да прелъсти Парсифал, а в трето действие един катарсис за нейната душа, който тя получава изцеление на тая своя слабост, която има в нейните прераждания, защото тя се преражда много години. Хиляди години и така и не може да намери изцеление на собствените си слабости. Трудно ли влязохте под кожата на своята героиня? Не мога да кажа, че ми беше лесно. Защото казахте, че е сложен образ. Много сложен и майстор Тримбор, с който работихме първоначално музикалната страна на операта на Вагнер, това каза, не се знае коя е Кундри. Все още ние търсим коя е точно Кундри, така че и за мен беше голямо предизвикателство да търся моята героиня. Очаквате ли представлението да бъде много успешно? Очакваме. Представлението ще бъде успешно, със сигурност. Постановката е много хубава, певците са много добри. Има нещо оригинално в нашата постановка, което не може да се види на другите представления, постановки. Така че със сигурност публиката харесва. Сега дали ще дойдат 1000 човека или ще дойдат 500, според мен няма никакво значение. Минимум 50 представления да заиграете. Това пожелавам, даже много повече всъщност. Да. Благодаря. Сега идва новия сезон, но каква е равносметката от стария в края на лятото? Една равносметка? За мен много удовлетворяващ сезон. Върху Парсифал работих цяла година, за да мога да навляза именно в образа и в музикалната част, разбира се. Сериозни репетиции цяла година? Сериозни репетиции цяла година, така беше, но беше изключително интересно и различно от всичко до сега. Искам да кажа, че може би съм пристрастна покрай това, че подготвях ролята. Гледах много представления на Парсифал, които има в социални мрежи и така нататък, YouTube. Но мисля, че нашата е на такова ниво, че малко от това, което видях, може да се сравни като режисура, като решения сценографски. Просто изключително е нашата постановка и съм много горда, че участвам в нея. А влияе ли ви това гледане, сравнение с други оперни певци, които играят същата? Разбира се, да. Всеки най-малкото се опитва да изплагиатства доброто от тези певци. Разбира се, това в крайна сметка, това са представления, които се играят от десетки, стотици години.
няма как да не се опиташ да научиш нещо от тях, да вземеш това, което ти харесва на теб, макар че то е субективно. Няма начин. Всички минават през това. Става ли по-комерциална операта у нас, според вас? Пак ако направим равносметка за миналия сезон, препълнени ли са залите, не, повече хора ли... В добрия смисъл хора, на думата, няма предвид. Идват, да, хора идват, посещаемостта е доста добра. За комерциално просто не може да говорим. Да. В никакъв, в не знам, лош и добър смисъл, не мога да кажа. Да. Но е добре, в смисъл има някакъв, възражда се интерес, да кажем, към това нещо. Дано да се запази тази тенденция да върви нагоре. Да, без да се правят компромиси с качеството в полза да се привлече определен кръг публика. Мисля, че се стараем да всичко да бъде на високо професионално ниво, това, което изисква операта. Да кажем отново, 1 октомври, 19 часа. 1 октомври, 18 часа. Неделя, мисля, че се прави. Деня на музиката. Деня на музиката. Така че ще се радваме заедно да го отпразнуваме. Надявам се, че наистина много хора ще дойдат, защото си заслужава. Нашият екип на България сутрин също ще бъде. Благодарим. Публиката и с удоволствие ще види операта. Благодаря ви и на двамата. Сега се връщаме в студиото при Константина. Успешен сезон желая на операта и много публика, разбира се, в оперните зали. Благодаря ти, Боби.